Според мен живеем в симулация. Нещо като супер развита компютърна игра, в която всичко около нас е част от виртуална реалност. Когато започнах да се задълбочавам в тази тема, осъзнах колко точно филмите Матрицата показват този свят. Сякаш режисьорите са ни дали ключа към разбирането му. През годините съм разговаряла с различни хора, които или са изследвали идеята за рептилска раса, или дори твърдят, че са имали личен контакт с такива същества. Общото между всички разкази е, че тези същества са напълно фиксирани върху технологиите и ги използват като основен начин за контрол. Всъщност, чрез технологиите се изгражда симулацията и ние я възприемаме през собствените си сетива, които вече са свързани с нея. Днес виждам как технологиите все повече ни държат под контрол, почти няма момент, в който да сме свободни от тях. Най-голямото ми притеснение е, че много скоро изкуственият интелект може да бъде директно свързан с човешкият мозък и тогава нашето мислене ще се преплете с машинното, което променя цялата игра. Това е като да станеш герой в игра, където вече не държиш дистанционното. То те държи теб. Благодаря ти, че беше част от това пътешествие и ще се радвам да се абонираш за още срещи. С обич, Зорница Сребрева.